програма. Първи полуфинал. Виктор Меразов, Надежда Габрово и Николай Янков. Поставяйте Академик Свещов. След тях Христо Антонов, Ромин Полтев и Ростислав Тодоров, Сейкен Добрич. След тях да се готвят, имаше младшат до 60 кг. Виктор Колев, Геокушен Шумен и Калоян Марковски, Владянов, Бургас. След тях Тодор Крушко, Самурай, Бургас и Пламен Апостолов, Ромин Полтев. Моля съдиите на татами едно да заемат своите места и да се подготвят мъже и категория до 65 кг. Предварителни срещи Павел Стоянов до Луперник, Даниил Стоянов и Пълни Русово. След тях да се подготвят Тодор Иванов, Никон Товарна, Георги Вълчев, Шумов, София. След предварителните срещи на мъжете ще изиграем малките финали при юношите и девойки старша възраст. Победител срещата Виктор Меразов на